политиката не можеш сам. Колкото и да се напъваш, не става. Трябва друг да те предложи и друг да те посочи. В политиката трябва да ти се даде, да бъдеш избран и издигнат. От вас ли? Да. Ама защо вие избирате? Защото само ние може да изберем оня, който да ни прати там, където ни е мястото. Само ние може да изберем този, който да ви отърве от нас. И този, който ще отърве тая страна от нас. Това си ти. Но хората им писат политика, а ти си извън системата. Ти си човекът. Имай предвид, че да си президент в тази страна не е като да си президент в друга страна. Смисъл! Смисъл! Институцията президент тук няма съдържание. Има! О, маслото президент има повече съдържание. Ти не уважаваш държавната институция само защото работи в Страсбург. Там отдаче... Тази институция няма реална власт. Има! Ти караш ли ми се? Какво искаш? Искам да ти пораснат топки. Запашки. Ставаш върховен главнокомандващ и започваш да концентрираш власт. Президентската институция се превръща в команден пулт и събираш всички инструменти на властта в твоите ръце. Ти си и вътрешни работи, и външни работи, и война, и мир. В извънредно положение президентът се превръща действащ главнокомандващ. Извънредно положение няма. След няколко дни ще си ми подчинени и първо твоята глава ще фръкне. И защо ме интересува да колко началници си лиза от ташаците. Ясно ли е? Ще ти откъсна главата и ще хвърля на кучината тъпата ти милиционерска глава. Ясно ли е? Айде да минай да подготвиш командния състав. Ние избори ще печелим или няма да печелим. Докато в тази страна има един, който не е нахранен, всички сме гладни! докато в тази страна има един, Който е лишен от заплата, всички сме бедни! докато в тази страна има един, който е лишен от лекарска помощ, всички сме болни. Ето защо това общество има нужда от изцеление. Браво! Браво!